Като че ли няма смисъл да питам дали си напълно възстановен от контузията? Ами, какво да ви кажа, такъв матч, дори да имаш болешки, просто ги преодоляваш и играеш на максимум. Но да, определено вече съм по-добре, не знам, може би не на 100%, но кажето, че съм на терена. С какво успяхте да пречупите ЦСКА? Кога успяхте да пречупите? Със сигурност голям плюс за вас беше отсъствието на двамата американци в техния състав. Но как успяхте да се справите? Да, определено те играят без двамата си основни американци, но ние също имаме контузени и липсващи играчи. Мисля, че ги пречупихме второто полувреме, когато започнахме да играем по-агресивно, успяхме да си вземем борбата, тъй като първото полувреме те имаха два пъти повече борби от нас. И успяхме да си вземем борбата, там успяхме да вкараме лесни точки. Можеше и да направим по-голяма разлика, ако бяхме си вкарали отворените стрелби, но това го дам на умора до някъде. И все пак гости в тази зала не сме свикнали с стринговете, но това са оправдания, разбира се. Но и като цяло много, много здрав матч и много здраво играхме в защита във второто полувреме. Ако не греша, следващия ви матч е домакински срещу Академик Пловдив. Да. Какви са очакванията за този матч с тима на Пловдив, който набира така инвенция? Ами да, очаквам. Ние ще се подготвим и ще играем на 100%. Всеки един матч се готвиме на 100% и ще го използваме, ще използваме останалите матчове до края на втората врътка, да си изчистиме някои грешки, които допускаме в играта, защото наближава купа, наближават важни матчове и трябва да сме в оптимална форма за тях.